Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Гробищата, покой за мъртвите или портали към другия свят е темата ни днес. Разговаряме с професор Бойко Рангелов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Кое породи, кое събуди интереса ви към гробищата? Напоследък, покрай събитията, които ни заобикалят, загубих близки хора и се наложи да посетя гробищата по-често от нормалното. Но ще направя следната оговорка. Аз не съм гробищолог или пък некрофил. Не, но това, което така предизвика интерес е какво всъщност става на тези места, където ние погребваме нашите покойници. Как това се е развило във времето, какво предизвиква у нас усещането, когато сме на такива места и дали навсякъде по света тъгата, да кажем така, е едно и също нещо. Моето впечатление е, че това не е точно така. У нас, ние като че ли, придаваме по-голямо значение на тъгата. Аз не знам дали това е традиция, която сме донесли още когато сме основавали нашата държава или преди това, или сме възприели местните традиции, които сме заварили тук на това място, но е факт, че ние българите свързваме гробищата с не особено приятни изживявания, което може би е нормално в нашето ежедневие. Напротив, при пътуванията ми по света, моите посещения на подобни места в чужбина създават съвсем друго впечатление. Там те са оформени като едни кътове, които са изключително красиво подредени, с градини, с цветя. Хората, които ги посещават, не изглеждат така покрусени, както ние сме свикнали тук в нашите места. Бил съм на гробищата, например, в Москва, на две от техните много известни гробища, Ваганковското и Новодевичето. Там съм видял гробовете на Владимир Вайсоцки, на Никита Хрущов, на Надежда Лилуева, хора известни, на които винаги на гробовете им има пресни цветя. Аз не знам кой как, кога ги поддържа и поставя. Но поддържането на нашите гробища практически няма нищо общо с поддържането на гробищата в, как да кажа, по-цивилизованите държави от нас. Там хората отиват, освен да поменят своите близки, да отдъхнат, да се отпуснат, да почиват. Защо у нас гробищата предизвикват най-различни асоциации? Аз нямам сериозен отговор на това, но е факт, че у нас гробищата се свързват с негативни неща. Спомням си една книга, бил съм сигурно преди около 50-ти на години съм я чел, на един, ако не ме лъже паметта, изключително талантлив писател-фантаст, Клифърд Саймак, мисля, че се казваше Гробищен свят, тази книга. Там за първи път аз се сблъсках с идеята за това, че гробищата, освен че приемат нашите покойници, представляват портали към други светове. Това беше направено с един поетизъм, с една изключително усещане за това, че ние не губим тези хора. Напротив, те се пренасят, може би, в един по-добър свят. Но е важно да бъдем там, за да може да общуваме с тях насаме. Иначе казано, не само тъгата трябва да ни ръководи, когато сме на такива места, а и малко по-общи философски представи за това, за колко време сме тук, защо сме тук и къде отиваме след това. Такъв ми се искаше да бъде следващия ми въпрос. Защо според вас светът се взира в гробищата? Светът, не знам... Защо имаме нужда от това и какво ни дава на нас живите? Светът не знам дали се взира, но да, у нас в България това е традиция, която ние отбелязваме, имаме специален празник в източното православие и това са задушниците. Тези дати, тези дни са дните, когато ние отдаваме специализирана почет на нашите покойници. Малко, как да кажа, религии в света имат подобно отношение към
тях, защото знаете и при мюсулманите погребалните ритуали са едни, при индийците, където изгарят хората и ако това се случи на река Ганг, се смята за висше щастие за това те да се пренесат в другия свят. У нас обаче има традиции, които се прозират от древността и които показват, че по-скоро почитае, да, има я, тя ни кара да си спомним за нашите покойници, но също така ни дава възможност да общуваме по-отблизо с тях. Нещо, което са забелязали още древните. Помниме египетските пирамиди, местата, където фараоните се е смятало, че се свързват с отвъдното. Не само това, че преминават в отвъдното, и заради това е било нужно всичките тези ритуали, не само ритуалите, и всички материални неща, цялото им богатство, всичките им иманета и съкровища да бъдат присъдени към тях, за да ги ползват в отвъдния свят. Какво е отношението към мъртвите у нас и по света? Аз мисля, че е доста по-различно. Защо? Не мога да отговоря. Вероятно става дума за традиция. У нас, знаете, и до сега има хора, които интензивно оплакват покойника. Тази традиция е въведена още вероятно от траките, но е силно развита по време на Римската империя, когато е имало такава професия – оплаквачки. Защо? Каква е била целта? Защо са оплаквали? Да, те са плачели и целта е било да отделят колкото се може повече сълзи, за да демонстрират тъгата си към починалия човек. И до ден днешен археолозите намират в некрополите от римско време така наречените лакримарии. Едни стъклени шишенца, малки миниатюрни, които са били пълнени с сълзите на оплаквачките, което след това се е смятало, че даже се е плащало за това. Колкото повече сълзи, толкова по-голямо заплащане са получавали тези оплаквачки. До ден днешен и у нас след опелото, след оплакването, следва ритуално хранене. Няма погребение, при което вие да не почетете покойника с храна, защото се смята, че това е последното ви хранене с човека, който е починал и че тогава се свързвате с него, а и ритуалното жито също подсказва за това, че ние помниме отишлия си човек. Какво ни дават гробищата от минали времена? Това е най-богатия източник на информация за древните. Археолозите знаят, че ако намерят некропола на дадено селище, те ще извадят и най-богатите си археологически находки, защото още от най-дълбока древност традицията е да се поставят до починалия неговите любими предмети. Не само това, в някои от обществата дори са били умъртвявани неговите жени, които са го придружавали в неговия път в отвъдното. Това, което трябва да кажа е, че има драстична разлика между гробовете на изтъкнати личности и на масовото население. И тази традиция като че ли продължава и до ден днешен. Какво ни показва това? Защо да напомняме за това, че фараоните са издигали пирамиди високи стотици метри? Какво ни показва това, че думичката мавзолей е произлязла от гробницата на източния владетел Мавзол? А какво ни подсказва, че и до ден днешен имаме мавзолея на Мао, мавзолея на Ленин, помня и мавзолея на Сталин? Те бяха на едно място по това време. Ние също си имахме мавзолей на Георги Димитров. Всички помнят това. Това показва, че дори и на най-висшето ниво на управа, на власт, на властоимане, на човека, който е властник, тиранин или както искаме да го наречем, той си дава сметка, че ще замине в отвъдното, колкото и да му се иска
неговия живот да бъде безкраен и безграничен. И това показва, че той си дава сметка, че след смъртта му начин, форма да бъде запомнен, от едната страна са делата му, които след няколко поколения се забравят, от друга страна е материалното, което остава, поради което се правят и тези свръхгробници. На мен ми се е случвало да видя няколко гроба, които силно са ме впечатлили по време на моите пътувания. Кои са те? На първо място това е гроба на Имануел Кант, който се намира в Калининград, където аз не очаквах да го намеря, но съвсем случайно, разхождайки се по улицата, се сблъсках с гробницата на Кант, която дори след бомбардировките не е била засегната по онова време и до ден днешен. Кое бе впечатляващо за вас? Е гордостта на този град. Ами това е един философ, който дава основата на съвременната философия, да кажем така, и от който се учат много хора, а впечатляващо е самото оформление, архитектурата на паметника. Друг такъв паметник, който силно ме е впечатлил, това беше гроба на Данте в Римини. Гроб, който винаги по всяко време, защото го посещавах няколко пъти, е натрупан догоре с цветя. Просто едвам се вижда бюста на Данте, който между впрочем прилича наистина на извънземен. Той няма формата и вида на човек от хората, които ние си приличаме, по особен начин изглежда. И това е предадено също с скулптурата му в идеален вид. Никога няма да забравя така наречения мавзолей на любовта. Мястото, където е погребана Мумтаз Махал, в Тадж Махал гробницата в Индия, която е построена от Хан Джахан, за да се помни завинаги неговата любов, въпреки че той имал няколко жени, тази е била любимата жена и на нея. Той е посветил тази гробница, която е цялата от скъпоценни камъни. Тя е инкрустирана от пода до върха на кубето с скъпоценни камъни навсякъде и представлява най-висшата форма на изкуство, свързана с гробно място, според мен. Какво е бъдещето на гробищата, според вас? Наблюдаваме най-различни форми. У нас става все по-популярен източния метод на погребение, да се изгарят останките на покойниците. Нещо, което се практикува в изтока, Индия, Китай, Средния изток, още от няколко хиляди години. А защо се прави това? Това се прави с идеята... Какъв е смисъла на това изгаряне? Да, това се прави с идеята, че човешкото тяло е тленно, то не може да бъде запазено и е по-добре да бъде унищожено така, че да не остане от него следа, тъй като душата, която се издига към висините и която се връща след време, тъй като там доктрината за прераждането е доминираща, да не се лута, да се опитва да намери същото тяло, а напротив да влезе в ново тяло, което ще й позволи натрупването на нова карма, която да я освободи по пътя на преражданията, все повече от злата част, която трупа дадена карма. При нас е друга практиката, друга традицията. У нас гробищата се свързват с най-различни магии, караконджули, вампири и други. Между впрочем, случвало ми се нощно време, между впрочем, може би и на други хора се е случвало това, ако попаднете в гробищно място, да видите пробягващи синкави, зеленикави светлинки, нещо, което общо взето, особено в по-старите гробища, имам предвид там, където не се правят бетонни гробници като укрития, тленното, разложението, отделянето на такива газове дават възможност те да просветват от време на време, нещо, което не е нещо необичайно, но у нас то се свързва с зли сили. Защо? Аз не мога да отговоря, но е факт, че
У нас гробищата не се смятат за приятни места. Определено. И сигурно има обяснение за това. Вероятно има обяснение именно поради тези загадъчни ефекти, които от време на време са се наблюдавали от хората, които попадат там в тъмна доба. И които са отразени в нашия фолклор. И са абсолютно отразени навсякъде в нашия фолклор за това какви и къде се раждат такива демони, които така или иначе служат на хората, поне в възпитателен смисъл. Кои според вас са онези гробове на велики българи, които трябва да споменем? Със сигурност, знайни или незнайни? Да, със сигурност ние сме отново уникален случай в света за това, че практически не знаеме къде са погребвани нашите владетели. Това е уникален случай в света. Между впрочем, той изглежда води своята традиция от времето на Чингис хан. До ден днешен монголците не знаят къде се намира гроба на Чингис хан. Говори се, според легендата, че това е най-богатото погребение, което човечеството помни. Там са били струпани несметни съкровища и така са били укрити, че никога повече да не бъдат намирани от живите хора. Това е една от версиите. Докато у нас ние дори не знаеме с точност гроба на Левски, гроба на Ботев. И това са, как да кажа, неща, които не би трябвало да ни карат да се гордеем. Би трябвало да се намери някаква форма за това да се отдаде почет и на нашите владетели. Намират се някои данни за това, че, например, цар Калоян, известно къде е погребан, въпреки че те са доста съмнителни. Тук си спомням за цар Самуил, за който наистина се смята, че неговата гробница е открита директно в Преспанското езеро. И общо взето ние нямаме информация за това къде са погребани нашите владетели. Някои от конспиративните теории казват, че те са имали свойството да преминават в други светове, без да оставят следи в този свят. Но това е пак въпрос на интерпретация и тълкование. Жалко е една 1300 годишна държава да не знае къде са нейните най-важни хора. Тук се сещам веднага за Толедо, мястото, където Франко прави общата гробница на загиналите в гражданската война, противници, комунисти, фашисти, както искате ги наричайте, които обаче са на едно място, а също и цялата фамилна царска гробница от династиите на всички крале, управлявали Испания, и това не е само в Испания. Подобни гробници има и в Англия, и в Нидерландия. Изобщо хората пазят своята история и тя дава идея, че след време науката, технологиите ще могат да възстановяват под някаква форма нашите покойници. Знаете, има хора, които се замразяват и стоят с години в хладилни камери с надеждата, че някой ден науката ще се развие до толкова, че те да могат да бъдат съживени и да продължат живота си. Бихте ли ни разказали малко повече за това как разбирането за живота и смъртта се предопределят ритуалите? Аз не съм специалист по етнология и ритуали, но във всеки случай важно е, интересно е да се знае кога, къде, кое е било първичното и кое се е наслагало след това във времето на еволюцията на дадено общество. Вече споменахме за Чингис хан, за който практически не се знае нищо и за това, че и ние не знаем нищо за нашите владетели. Но от друга страна, почитта, която, е продукт на тяхното нетленно творчество. Тоест, знаеме, че Аспарух е основал нашата държава. Дали е верно или не, сега не обсъждаме това. Но то е останал в паметта на всички ни, вероятно така ще бъде, докато има българи и България, че човека, който е направил това. Нищо, че не знаеме къде е неговия гроб. Тоест,
нетленните продукти на дейността на даден човек са нещото, което определят неговата важност и постфактум. А това, че хора преминават, как да кажа, или по-скоро техните души от реалния свят в отвъдния, понякога и обратно, е факт. Аз познавам хора, които често общуват със своите починали близки и го вярват искрено. Те не афишират това. Как общуват с тях? Моля? Как общуват с тях? Да, общуват с това, че те се появяват, визуализират се пред тях, искат им съвети, получават отговори за съветите, които са поискали и изпълняват техните завети. Има хора, които често сънуват своите близки и не само ги сънуват, те вярват, че това, което са им казали, е важно да бъде изпълнено. И често изпълняват това. Всичко това са нещата, свързани с общуването в отвъдното, което, между впрочем, в съвременната физика, в съвременния свят, най-силно се развива в, на изток. Китайците са хората, които правят експерименти с това дали могат да общуват с отвъдното или не. И до къде са стигнали? Може би това е обект на едно друго предаване, което може би ще направим с вас. Във всеки случай, те не публикуват много данни за това, какви са резултатите от техните изследвания, но след като продължават да ги правят, вероятно има някаква полза или нещо, което ги кара това да правят. Много ви благодаря за това интервю. И аз благодаря. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.